това видео ще си говорим за инфлуенсър маркетинга. Ще разберем какво означава да си инфлуенсър, откъде произлиза терминът и как се е развивал през годините. Ще отговорим на въпроса дали това са хора печелещи лесни пари или са бъдещето на онлайн реклама. И за финал ще разгледаме подробно какви суми се изкарват от тази дейност. Очакват ни много въпроси, затова нека започнем от начало. Какво означава да си инфлуенсър и откъде изобщо произлиза думата? Ако отворим английско-българския речник, може да погледнем по думата influence, която се превежда като влияние или въздействие. С други думи, инфлуенсър е авторитетен човек, който умее да влияе и да въздейства на мнението на хората. Като този авторитет може да е по всевъзможни причини. При модели и актьори е поради физически качества, харизматичност, чар, при експерти в дадена област заради техните знания и умения, с които пораждат доверие. При религиозни лидери идва способността им да ръководят вярванията на хората. Както казах, всякакви фактори. Важно е да вметна, че не е задължително то да е с цел парични облаги. Един учител може да бъде инфлуенсър за учениците си, създавайки интерес към предмета, който той преподава. Може да е някой приятел или роднина, който да ни препоръча нещо, а ние да се повлияем от мнението му. Дори родител е в същата роля, защото има авторитет върху детето и му въздейства. Но да, в бизнес средите, инфлуенсърите са хора, правещи платена реклама на продукти или услуги, като използват своя авторитет, за да въздействат на аудиторията. Или с по-прости думи, продават на последователите им, а те го купуват, защото имат доверие. Това всъщност е инфлуенсър маркетинга, за който ще си говорим в това видео. Честно да ви кажа, не съм най-големия фен на думата инфлуенсър. Да, българският ни език е много богат, но изрази като влияещ или въздействащ не са точен превод на думата. Правейки този клип, прегледах много източници, включително и на български, но никъде не намерих с точно преведена дефиниция. Ако вие имате някакви идеи, долу в коментарите пишете, ще ми е интересно да ги прочита. Но, след като вече знаем какво значи термина, е важно да разберем как и кога се е развил в историята. Логично ще си кажете, че това е скорошно явление. Да, ама не. Първите инфлуенсъри всъщност са били гладиаторите. Да, правилно ме чухте. Римските гладиатори са дали началото на инфлуенсърството. Заклевам се, не се шегувам. Гладиаторските игри започват около 3 век преди Христа и с годините набират огромна популярност из цялата Римска империя. Провеждали са се на огромни арени или колизеуми, които побирали над 50 000 зрители. За да се рекламира цялото събитие, са поставяли билборди на централни места из градовете. Не такива билборди, по-скоро са изглеждали ето така. На тях обявявали кога ще се провежда битката, кои гладиатори ще участват и колко победи имат те. Ама буквално си напомня на боксов матч. А най-известните гладиатори били със статут на знаменитости, като били наемани от търговци да рекламират стоките им. Да, не си мислете, че Instagram моделите са открили топлата вода. Това се е случило преди повече от 2000 години. Ако погледнем по-скоро в историята, има още много примери за инфлуенсърство. През 18 век Джосая Уеджвуд, по професия гранчар, хитро успява да впечатли кралица Шарлот с произведенията си. Той получава титлата гранчаря на нейно величество, като тя му носи международен успех. Той се запазва и през поколенията и бранда съществува и до ден днешен. През 19 век пък актрисата Лили Лангтри е първата жена, която си партнира с компания. Тя рекламира продукта Pierce Soap, допринасяйки за неговия масов успех. По подобен начин и Нанси Грин става лицето на Лела Джемайма през 1890 година, затвърждавайки идентичността на марката, въпреки че самата Нанси не вижда особена финансова полза от усилията си. 20 век е още по-ключов с един от най-емблематичните личности в маркетинга. Кока-кола създава образът на дядо Коледа, който е изключително популярен и до днес. При Макдоналдс е пък Роналд Макдоналд, може би най-известният брандови талисман. В тази връзка, ако искате да разберете защо Макдоналдс не е ресторант, може да изгледате миналия ми клип по темата. Стигаме и до 21 век, където вече инфлуенсър маркетинга става масово разпространен. Old Spice ефективно го използва, за да се превърне във водеща марка за мъжки продукти за тяло. Сигурен съм, че си спомняте онази странна, но забавна реклама "Аз съм на кон". Всичко е възможно, когато мъжът ви мирише на Old Spice. Аз съм на кон. А развитието на социалните мрежи пък дава най-сериозният тласък на инфлуенсърството. Всеки човек, създаващ съдържание в интернет, вече може много лесно да партнира с компании и да залива аудиторията си с реклами. Но
Има ли реални ползи от това инфлуенсърство? За да разберем това, ще трябва да сравним плюсовете и минусите от този вид маркетинг. Но преди това е време да спомена и спонсора на това видео. Няма да се правя на инфлуенсър. Вместо да рекламирам чужди компании, ще лансирам собствения си канал. Ако този клип ви харесва, искате да виждате и други като него за бъдеще, ви каня да цъкнете един абонамент за канала. Така няма да пропуснете следващите видеа, като следят ли социалните мрежи, маркетинга за Nike, еволюцията на рекламата и още много други. А сега да се върнем към темата и да разгледаме плюсовете от инфлуенсърството. За кого са всъщност тези плюсове? За компаниите или за инфлуенсърите? Да погледнем и при двете страни. При брандовете със сигурност има ползи. Изследвания на пазара за 2019 година показва няколко интересни факта. 92% от потребителите се доверяват на препоръки на роднини, приятели и включително и инфлуенсъри. При тинейджерите 70% вярват повече на любимите си онлайн креатори, отколкото на традиционните известни личности. Също е изчислено, че реклами, използващи инфлуенсър маркетинг, са средно 11 пъти по-печеливши от стандартните дигитални. Като причините за това са две. Първата е, че инфлуенсърите изглеждат по-реални и достъпни за аудиторията. Те изграждат доверието чрез споделяне на голяма част от личния им живот, ежедневните им преживявания, успехите и трудностите им. Техният ангажимент към честност и прозрачност ги прави надежден източник, насърчавайки доверието сред техните последователи. Затова и толкова голям процент от тинейджерите всъщност ги смятат за свои приятели. Втората причина е в тяхната разнообразност. Спрямо личните им интереси, инфлуенсърите имат разнороден опит в различни сфери. Аудиторията им ги следва точно защото има същите прилики. Например, момиче, което показва как се гримира, най-вероятно е гледано от жени, които също се гримират често. Затова и компаниите могат лесно да подбират правилните инфлуенсъри за продуктите им. Те знаят, че ще достигнат до потребители, които реално биха ги купили. Сега, да погледнем и ползите за инфлуенсърите. Категорично има. Преди няколко години само YouTube плащаше процент от приходите на своите видеосъздатели. Днес вече и другите големи платформи го правят. Но проблема е, че тези суми са малки, особено при хора, които тепърва стартират. Трудно могат да се издържат само с тази дейност и тук идва на помощ инфлуенсър маркетинг. Сътрудничайки си с компании, те могат да печелят големи суми пари от своята дейност. А колко големи са те, ще кажа малко по-късно във видеото. Сега, да не си помислите, че инфлуенсърството е само цветя и рози. Нека погледнем по-песимистично и да разгледаме и минусите. Но пак си задаваме въпроса, за кого са те? За компаниите или за инфлуенсърите? При бизнесите основните трудности идват от неправилния избор на креатори. Възможно е последователите им да не са правилните за продукта или недостатъчно ефективни, за да покрият инвестицията у инфлуенсъра. Има и случаи, при които хора изкуствено си създават аудитория, като си купуват абонати и харесвания. Това води до загуба на пари за компаниите и ги отблъсква от този вид маркетинг. Също така, ако инфлуенсърите се окажат с проблемно поведение, това може сериозно да навреди на имиджа на бранда. Наскоро имаше такъв случай даже и в България. На няколко компании им се наложи публично да обявят, че се дистанцират от действията на един наш роден подкастър и рапър, с когото се работи. Имена няма да споменавам. И при инфлуенсърите има минуси и отново поради неправилен избор. В този случай просто на компании. Честа практика е проблематични бизнеси да се сработват с инфлуенсъри. Те от своя страна се съгласяват заради лоша преценка и тлъсти печалби. Рекламирайки такъв продукт, губят доверие у аудиторията им и това често води до масова загуба на абонати. Преди няколко години имаше такъв случай пак в България. Тогава няколко известни ютубъра рекламираха лъжлив хазартен сайт и съответно после си имаха сериозни последствия заради това. Имена пак няма да споменавам. Разгледахме плюсовете и минусите и сега е време да разберем колко всъщност изкарват инфлуенсърите. Питам! Кой ще им даде пари? Краткият отговор е зависи, затова ще разгледаме по-подробно. Първата разлика е спрямо платформата. В YouTube, например, за спонсорирано видео средно се плаща между 10 и $50 на всеки 1000 гледания, като стойностите се различават от ниша до ниша. Канал за крипто или инвестиции може да получава по-висока цена от, например, канал за готварство. Ако извадим калкулаторите и направим сметките, означава, че ютуберите печелят за спонсорирано видео между $100 и $500 за 10 000 гледания, между $1000 и $5000 за 100 000 гледания
и между 10 000 и 50 000 долара за милион гледания. Тук е важно обаче да добавя, че често има таван на приходите от спонсорираните видеа. То обикновено е предварително оговорен между компанията и инфлуенсъра. В такъв случай те се разбиват за хикс долара на 1000 гледания до достигане на определен брой на видеото, след което вече не се изплащат пари на ютубъра. Това служи точно за да предпази бранда от огромен разход за спонсорирани видеа. В Instagram ситуацията е по-различна. Бизнесите плащат спрямо броя последователи и средна ангажираност на аудиторията, като обикновената тарифа е 100 долара на всеки 10 000 последователи. Естествено, тази сума отново варира спрямо нишата, но и от типа пост. Най-доходоносен е видеопоста, следван от стандартния снимков и на последно място е сторито. Друга опция за доходи в Instagram е чрез така наречения партньорски маркетинг. При него инфлуенсърите получават процент от всеки клиент, който те доведат, като най-честият начин за това довеждане е чрез специален промокод за отстъпка. В тази ситуация се взима между 5 и 30% комисионна, а големите инфлуенсъри получават средно 8-12%. Логично, по-малък процент, но пък повече продажби. Още един вариант за приходи е инфлуенсърът да стане посланник на марката. Това означава, че сътрудничеството става ексклузивно само с определен бранд и обикновено за по-дълъг период от време, като печалбите са по договаряне. Може да е на всеки пост, на процент от печалбите, които носи инфлуенсъра, или даже и твърда заплата. Стигаме и до най-джензи платформата TikTok. Подобно на Instagram, тук също се плаща спрямо броя последователи. В нея профили с до 10 000 абонати могат да получават средно 25 долара на пост, с около 100 000 са между 160 и 240 долара и с над милион печелят над 2000 долара. Тук приходите са доста по-ниски спрямо Instagram, но и платформата е доста по-нова и тепърва ще се развива с времето. И да сравним ясно приходите и от трите платформи. Нека си представим, че съм инфлуенсър с 100 000 последователи и съм качил 3 спонсорирани видеа този месец. Да видим колко ще взема във всеки един канал. В YouTube съотношението броя абонати и гледания е около 20%. С други думи, мога да очаквам 20 000 гледания на видео или 60 000 за трите. Ако ми плащат средно 25 долара на 1000 гледания, то би означавало, че ще взема 500 долара за видео или 1500 за трите. В Instagram споменах, че обикновената тарифа е 100 долара на всеки 10 000 последователи. Аз имам 100 000 и ще получа около 1000 долара на пост или 3000 за целия месец. Последно в TikTok ще получа около 200 за едно мое видео, т.е. при 3 ще съм с 600 долара в джоба. Естествено, тези числа не са гаранция и зависи от много други фактори. Ниша, ангажираност, компанията, която ми плаща и още много други. Ами, каква е ситуацията за България? Честно, трудно е да се каже, понеже няма свободно достъпна информация. Предвид, че пазарът тук е по-малък, е лесно да се предположи, че родните инфлуенсъри взимат под средните стойности за всяка платформа. Но пак са си добри доходи и означава, че по-успешните спокойно си припечелват по няколко хиляди лева на месец. Стигнахме и до края на видеото. Огромни благодарности на всички, които го изгледахте. Много ви каня да цъкнете един абонамент за канала, ако искате да гледате и още такива видеа за бъдеще. Цъкнахте ли го? Благодаря. Оценявам го. Айде, чао!